Здравейте, магазин ПП Мобиле Варна представя iPhone 7 32 ГБ в златист цвят. Ето го. Телефонът. Сега ще го активираме и прехвърлим на клиента цялата информация. В комплекта зарядно 220 волта, слушалки с преходник и разбира се кабел за зареждане. Като е желателно, в нашия случай клиента ще си вземе и зарядно 12 волта, чак след 10-15 зареждане в контакта, тогава да предприемете зареждане в автомобила.